Господин Халачев, нова страница в историята на Марица. Славна, да кажем. Нова страница в историята на Марица, нова страница в модерната история на българския волейбол. Надяваме се следващата седмица и колегите от Левски да успеят да бият шампиони, не знам да са шампиони ден, но всъщност френския отбор Шамон, да може и те да продължат. Това са хубави неща. Естествено хубави за клуба, но хубави за българския волейбол. Познаваме се, по принцип се сдържан човек, но сега усещам теб, че има емоция, бушуваща вътре. Чакал си го този момент, нали? Разбира се, за това работим, за това се стараем и да можем да първо място да се свършим работата и не на последно място, тази вече имаше над 2000 човека в залата, да ги зарадваме, да може да ги убедим следващия път пак да дойдат и да подкрепят нашия отбор. Ти си от самото начало на този проект, или поне от първите години. Можем да кажем, че това е също една от големите крачки, които Марица направи. Те крачките са няколко. Да, това може би е поредната крачка, която клуба прави. Общо ние не спираме да мечтаем. Надяваме се да се сбъднем всички неща. Тогава да питаме коя е следващата? Следващата мечта е четвъртфинал на Шампионска лига. Ви пожелаваме го успех. Благодаря.